Какво стана, колега, в последната секунда? Това беше последното фърляне за риболовния трип. Пак някакви напрежения, пак някакви тегави работи. Пак тегави работи ми. Малко да завърта лодката, че влиза под лодката. И ще продължиме. Ето. Продължаваме. Колегата. Много. Вече издигнат Франк, колега начинаещи. Колега, вече. Беше ученик. Издигаш се в очите на слепите. И това е хубаво рибе. Колко метра останаха? 75-8. Колко часа? Не знам, трябва да си вървим, че ще изпуснеш кораба. 5:15. 5:10. 7 часа ти е кораба, имаме 40 минути път. Ще се къпиш, като сидиш на България.